Руското правителство натовари актьора Стивън Сегал с подобряването на отношенията с Съединените щати. Холивудската звезда беше назначена за специален представител на Руското министерство на външните работи за хуманитарните връзки с Съединените щати. Неотдавна Сегал взе руско гражданство, както и други негови колеги в миналото, като Жерар Депардио, например. Стивън Сегал ще има за задача да съдейства за по-нататъчното развитие на руско-американските отношения в хуманитарната сфера, включително взаимодействието в областта на култура, изкуството, обществения и младежкия обмен. Това се посочва в съобщение на Руското външно министерство. От Москва заявиха, че актьорът няма да получава пари за задълженията си. От Вашингтон още не са коментирали дали одобряват инициативата на Русия.